Трябва да изведем оттам. Имам план. Шаги и Скуби ще се протегнат между двете коли. И аз ще премина безопасно във вашата. Звучи добре. Готови ли сте? Шаги и Скуби не са тук. Щом чуете сигнала, оставете съобщение. Имам Скуби Снакс. Хайде, Скуб, да помогнем на приятеля ни Скуби Снакс, т.е. Фред. Не мърдай! Не мърдай! Фреди, върни се! Пак мога да карам. Дръжте се, хора! Как си върна контрола? Не знам. Може би е онова нещо, което току-що щупих. Банда, мисля, че съм на път да разгадая мистерията. Веднъж и аз ще заложа капан и Фред ще е страфта. Звучи ми умно. И безопасно за мен и Скуп. Ще те върнем в ралито, Фред. Заради скелета, бащата на Джими и Синди е начело. Готов съм. Мога да оправя колата. Мисля. Дафни, колата изглежда супер! Ти я поправи. Но как? Никога не подценявай силата на отбор Скуби. Фред пак е начело. Всеки момент ще видим. Идеално, всичко е част от плана. Ела да ме хванеш, кокълчо. Добре, трябва ни само още нещо за капана. Хайде! Дистанционното на Фред? Да, но ако свържа синята с червената жичка, става дистанционен блокер. Вижте, спря! Те спряха! Защо? Точно както подозирах. Всичко се контролира дистанционно. Който стои зад това, трябва да има мощна антена да предава сигнала. Ето го! Фред, среща при кулата. Да, аз съм. Аз бях. Аз направих всичко. Освен това, което направи сестра ми. Но защо? Исках да покажа на всички, че съм най-добрият пилот в света. Но не ме допуснаха в ралито, защото съм много малък. Направих тази гигантска кола и измислих историята, че моят татко е пилот. Аз я контролирах през цялото време. А онзи чудовищен камион? Синди го контролираше, за да се отърве от конкуренцията. И щеше да ни се размине, ако не бяхте вие, досадни възрастни. И досадно куче. Да, досадно куче. Ралито още не е свършило. Отбор Скуби Снакс е отново на трасето. И Фред Джонс пресича финиша на 500-те мили на Гейнсвил. Фред успя! Спечели! Да празнуваме във вана на мистерията с барбекю. Не, оставете на нас, нали, Скуп? Скуби-дуби барбекюви! Ролите озвучиха артистите Златина Тасева, Татяна Етимова, Георги Стоянов, Кирил Бояджиев, Радослав Рачев. Преводач Силвия Вълкова. Тон режисьор Наско Кашаров. Режисьор на дублажа Поля Цветкова Георгио.